Just walk on a wall, man. It's easy. Лучше да се качи по стената, наистина. Просто дигах това, така. Виж, не можеш никога. Чакай, вау! Поне да не го пробвахме 3, може да се качиш нагоре. Дете чурв, къде съм 10 кила и съм много голям. Поне да не го гледате това. Наистина съм по-голям, так си. Просто е лесно. Аз съм по-голям от так си виждам. Няма никой. Дори тети го няма. Дори никой не се е виждал. Вижда съм, че си голям, так си виждам. Виж ме. Дори ръката ми е голяма. Виж. Виж като аз. Аз съм огромен този път. Откъде това? Кракът ми. Ау. Айде нормално. Аз съм тази голяма седен. Добре, четвърти мет. Вече можеш да скачаш по Теди. Откъде да се кача върху тебе? Откъде се върху? Откъде? Наистина не е истина. Аз го трябва. Не мога да се кача върху него. Не мога да се кача като такова. Имам още малко минутки, значи. Но ставам още по-голяма така. Отивам там. Що съм огромен? Наистина можеш да бягаш много бързо. Това е наистина. Виж ме. Не, истина, просто юзвах ченджър музика.